Sağ ol, bu stresi. Oh,
сте мили и спасени душ наши. Господу помолим се. Помире си, помире, благословени святи Божи, Церква и суинени всех. Господу помолим се. Ми свежи благовением и страхом Божим подящи конь. Господу помолим се. От святейшим Отце нашим Неофите, митрополите софистим и патриарсе българстем, о преосвещеннем епископе Герасие Мелнеште, о преосвещеннем епископе Константине, честен пресвите Зорохристе Дьяволстве, о свете Oh.
Благослови преосвещени владико святи и хвост. Благословен Thank you.
Jésus vint et s'éteint au milieu d'eau et l'eau.
на къщата, дето се бяха събрали учениците, стояха заключени поради страх от юдеите. Дойде Исус, застана посред и им казва: Doamne, Sfânt, că vreau să-ți dau păcate.
Habermas, Kiki, Trieb, Zajnikko, Vimi, Dempate, Gesamtka, so sehr ich auch. Und als er das gesagt hatte, blieb er sie die Hand und spricht zu ihnen, nahm ihnen keine Gedanken, welche ihr die Sünden erlasst, denn sie erlassen, und welche ihr sie bekamen, denn sie bekamen. Domino.
Seja o que for, passa na hora de cor.
but he said to them, unless I see in his hands the print of the nails and place my finger in the mark of the nails and place my hand in his side, I will not believe. Ръцете му белега от гвоздите и не торя пръста си в раните от гвоздите и не торя ръката си в ребрата му, няма да повярвя. Да поддържава да дадем да.
предава всичко, казва се ти Господ Бога. Що в любов няма, нищо не се върши. И нищо не ползва. Тази любов е движеща сила, не само на откриващите се пред нас, Божия свята воля. Тя трябва да бъде такава и за нас, които се стараем да поддържаваме и да се уподобяваме на Господа. Да бъде същност и съдържание и на нашия път, постепенно на неговите стъпки, в нашата възраст, всеки ден по време, заедно с Него, към кръста и към възкресението, в нашето уподобяване на този, който в синовно послушание към волята на Отца претърпя всяко унижение и страдание и дори позорната кръстна смърт, но доведе до края своята по-човешка мисия и ни дарува своето спасение. В неговата битка против силите на злото, оръжието му бяха не божествената власт, сила и мощ, а неговото божествено смирение и всепобеждаващата негова любов. Това смирение и тази любов са и нашите оръжия днес от борбата ни, която не е против кръв и плът, а против поднебесните духове на злото. Борба, в която всеки ден ние се отмълчваме срещу греха в самите нас, за да се покажем достойни за царуването ни от Господа, спасение и в която ние сме поставени, не сме оставени сами, защото с нас винаги е Онзи, който пръв, чрез победното своя спасение, направи изходния враг на човешкия род и като се въздигна тридневен от мъртвите, постави така началото на нашето спасение. Братя и сестри, като ученици и следовници Христови, като христоименит род, ние сме призовани всеки ден от християнския си живот да бъдем съучастници в тази Божия победа. Всякога да имаме пред очи възкръснали от мъртвите Господ и на Него според силите си да се стремим в слово и дело да поддържаваме във всичко, защото Той е залогът и за нашето спасение. Без своето възкресение Господ щеше да бъде само един от многобройните учители, които човечеството познава в своята хидронетна история. Един от онези, с които, с чиято мъдрост е изпълнена съкровищата на човешката култура. Ала Христос е Син Божий и наш Господ. Той е пътят на истината и живота. Наш вечен учител, наставник, небесен Господар, който със своята самовластна победа на смъртта разруши преградата, която ни отделяше от небесата и който с любещо сърце продължава да очаква всеки от нас в нашето от Бога даровано небесно отечество. Призовавай ни всеки ден към истинската свобода в светието и към любовта, която ни отказва на кръста. В тази любов, чрез която се съдрива тялото на Христово и която Бога нарича свръстна съвършенство, съцелият наш същност на новия Божия ред с човечеството и на основаната при съществието на Светия Църква на Слово. А пръв тази работа е свидетелство на Слово, държава единна, проблема, днес се поклада.
всичко. Това ви стана обратно. Матер, Севкам се Сендрея и Вънчан Крав Стефана, Свети и Прави Бута Свети Мариан, и Сей Свети помилует, и спасет нас, как облаки человека любит. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Нам Бога я, лепь!
е православието. Айде. Христос воскрес. Това е класиката. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес.